Сега, Николай Вълканов, както ви казах, уважаеми зрители, тук при мен, изпълнителен директор на Сдружението за модерна търговия. Здравейте, господин Вълканов. Здравейте. Не успях да ви посрещна и да ви ръкувам, но ще ви изпратя после от студиото. Кажете ми, какви са притесненията в вашия сектор по отношение на еврозоната, конкретно върху това да се фокусираме, подготовката на веригите за приемане на еврото. Защо тази нестабилност на практика създава тревога у вас? Ще разделя въпроса на две. Веригите се готвят, изобщо търговците на дребно се готвят за въвеждането на еврото. И то не от вчера. Знаете, че на няколко пъти се отлага датата. Така. Ние сме в постоянни разговори с съответните ведомства, които отговарят за координацията на различните дейности, които са свързани с въвеждане на еврото. В случая Министерство на икономиката, Комисия за защита на потребителите. Водим активен диалог. Това, което видяхме като нормативна рамка и което беше прието в края на предходния парламент, като закон за въвеждане на еврото, до голяма степен удовлетворява бизнеса от гледна точка на яснота по какви правила ще трябва да се извършва, да кажем, етикетирането в две цени. Ясно ли от кога трябва да го има това на, в големите вериги? На фискалните бонове и така нататък. Тоест всичките технически въпроси, от които зависи пък работа на търговците, защото те са свързани с много с много инвестиции. Така е. Второ, с много промени, чисто технически в IT системите, а там, където има международни компании, това са процеси, които трябва да бъдат пипнати и от компанията майка. Тоест, наистина един дълъг и сложен процес. Разбрах. Записах си две неща. Okay. Инвестициите, IT системите. Кажете ми само, преди да стигнем до вече детайлите, колко ще струва, защото казвате, че това е една голяма инвестиция за бизнеса. Знаете ли кога? Ама точна дата. Например, от 15 януари, влизайки в магазин Голяма верига, трябва да виждам цената и в евро, и в лева. Кратки отговор е не, но всъщност имаме няколко индикатора, които следим. Добре. Първият е дали и кога Министерството на финансите ще поиска извънреден конвергентен доклад. Оле, мале. В момента, в който той бъде... Има прогноз до края на годината, но не е ясно изобщо. Именно горе-долу с тези индикативни графици движими. Да. Тоест, ако да кажем, януари месец излезе извънреден конвергентен доклад, сега просто ще построим една хипотеза. Абсолютно хипотетично говорим, да. Да. Месец след него излезе решението на съвета. Това означава, че от март месец би трябвало да имаме двойно обозначение на цените в магазините. Добре. Тоест, колко 2-3 месеца... Се зависи, да, но това, разбира се, зависи и от датата, която ще бъде фиксирана. Можем да го кажем така, от позитивния конвергентен доклад втори. След това трябва да има решение на съвета. Горе-долу 2 месеца след това очакваме цени в евро и в лева. Това са разписаните графици в плана за въвеждане на еврото, който е приет от Министерски съвет. Да, такъв се прие, да. И към който, в крайна сметка, ние се придържаме. Но... Първо, за да има позитивен конвергентен доклад, знаете, че трябва да бъде спазен формално и последния критерий, който е свързан с инфлацията. Тук имаме някои притеснения, защото всъщност имаме един проинфлационен фактор в момента. Който е? И той, колкото и странно да звучи, са ваучерите за храна, електронните ваучери за храна. А, така, защо проинфлационен фактор? От една страна, сега ще ви обясня, защото от една страна те са улеснения както за потребителите, така и за търговците. Те са улеснения и за ваучер операторите, т.е. компаниите, които... Те вече са електронни, не са хартиени. Да. И сега, интуитивното е, че когато една услуга се електронизира, разходите по поддръжката и транзакционните разходи, така ги наречем, падат. В случая обаче се повишават и то средно с около 1,8. Защо? Тъй като се включват освен... 1,8% таксите, ли говорите? Да. Тъй като се включват освен таксите към ваучер операторите, вече банкови такси, интерчейндж фи, т.е. неща, които по чисто финансови транзакции утежняват допълнително. И сега представете си, че първо, дори за една голяма търговска верига, около 4-5% разходи транзакционни по един все по-голям кешфлоу, като представляват ваучерите, е натоварване, което трудно може да си позволя. Какво става за един малък търговец? Тоест, тук виждаме вече един риск от дебалансиране буквално на пазара на дребно, защото ваучерите за храна бяха увеличени главоломно през последните години, надхвърлят 1,6 милиарда за последната година. Има индикации, че ще бъдат увеличени допълнително. Това вече представлява около 8-9% от продажбата на дребно хранителни стоки, безалкохолни напитки. Колко сами разбирате, пак кажете? Около 8-9%. Сами разбирате, че... Това не е малко, да. Че всъщност това има потенциал да изкриви търговията на дребно, особено
по отношение на това, на къде се насочват тези 8-9% от оборота. В допълнение на това, както казах, особено за малките търговци, но пак и за големите, това е един допълнителен разход, който те трябва да компенсират от някъде. Тоест, това вече се превръща в проинфлационен фактор. Тук, разбира се, има две решения. Да повишите цените, за да компенсирате увеличаването. Това, разбира се, ще бъде решение на всеки търговец, но е напълно нормално да се търси избиване на разход от някъде. Да. И дори това да не е на хранителните стоки, може да бъде нещо друго, нали разбирате? Тоест, може да бъде компенсиран през нехранителни, да кажем. Така или иначе, това се явява рисков фактор, който започва тежи все повече, особено ако тези заявки за допълнително увеличаване на обема продължат. Сега хубавото, че има две възможни решения, т.е. решение има. Едното решение е фиксирано в самия закон за корпоративното подоходно облагане и той казва, че веднъж в годината финансовия министър би могъл да фиксира разходите на ваучер операторите, което би означавало да ги регулира веднъж в годината на нива, които биха били по-адекватни на фона на това, че ако при хартия не сме имали, грубо казано, 3% разходи, сега има 5%. Така. И логично е, когато се електронизира една услуга, тя наистина да бъде като разход по-ниска от това, което е било на хартия. Ще но казвате не. Но не е така. Така че това е едно възможно решение, да се намеси министър на финансите. Друго възможно решение всъщност е така или иначе в момента, не в момента, но в близки месеци. Извинявайте, ме се замислих кой министър на финансите да се намеси, защото това също стои на дневен ред. Аз надявам, че има още малко време, защото това не е единственият проблем, с който се сблъскваме. Разчитаме на бързи активни действия от страна на служебните министри. Няма никакво значение дали ще има следващо редовно правителство или това ще остане. Това са много важни теми. Тази Людмила Петкова, работите добре. Защото, да, добре. Защото тези неща чукат на вратата. И те са определен проблем в хода на подготовката на страната, както казахме. Другото възможно решение конкретно по този проблем е да се преосмисли политиката на ваучери, защото тя, аз бих казал, че тя се изиграва ролята и малко устаряла. Ами то пак зависи като логика, от компаниите, от бизнеса. Защото в крайна сметка зависи министър на финансите какъв бюджет ще им отпусне, грубо казвам. Това е един гарантиран пазар, разбирате ли? Един гарантиран пазар за тази услуга, който всяка година се увеличава. Тоест, той може да го оптимизира, но този гарантиран да го пазар на всичко отгоре е свързан с данъчно облекчение. Тоест, ако приемем, че сега около 1,6 милиарда се ваучерят за храна, това автоматично лишава държавния бюджет от минимум, казвам, 160 милиона лева на година спестен данък, като вероятно е по-голяма тази сума. Как правите, така, че на база на какво правите тези изчисления? Защото в момента казвате едно число, аз не мога да вляза в тези сметки. От данъчната основа на компаниите, които предоставят такъв тип ваучери, съответно върху тази сума не плащат данъци и осигуровки. Аха! И тук всъщност тези 160 милиона лева могат да отидат в държавата. Минимум. Да. И тъй като говорим за дупка, това трябва да го изчисли Министерството на финансите. И тъй като говорим за дупка в държавния бюджет, ето ви една възможност тя да бъде позапълнена леко. Ох, с тези 160 милиона едва ли ще се запълни дупката, нещо. Но да, казвам, но се е доста два голяма проблема. Тая дупка не е в тези рамки. Два проблема наведнъж. Добре. Другата голяма тема, всъщност, която се сблъскваме, която е изключително притеснителна, тук аз ще взема отправна точка от последния ви разговор с господин Богданов, как ще расте държавата и икономиката през следващите години, че според института, може би, сме обречени на бавен растеж. Аз бих казал, че бавен, но има изгледи този растеж да спре. Особено последните години този ръст се движеше изцяло от вътрешното казвате, потребление. Казвате, а без него? Бавен, без може него? Да, може да се окажем и без него, защото състоянието на пазара на труда е изключително притеснително. Това, което виждаме като анализ между другото от ИПИ, който излезе миналия петък, показва изключително тревожни тенденции. Първо, с намаляване на работната сила в трудоспособна възраст, близо 18 на 100 последните 10 години. Като към това насложим допълнително очакване за свиване на работната сила в следващите години до 2030-2050, според оценките на националната статистика. И ако това, към това прибавим и оценката на Агенция по заетостта за близо 470 000 души дефицит на работна ръка през следващите до 5 години. Вие имате ли дефицит в веригите? Дефицит има и той е все по-остър. Той е свързан основно с работни места, които са свързани с повече с физически труд, складова дейност, това разтоварителна. Но ще го кажа директно. Ножът е опрял до кокала буквално, защото
колеги и члена на сдружението и други, които са извън, алармират, че сериозно обмислят намаляване на работното време и дори преминават 7 часа на 6 часа работна седмица. Сами разбирате, че това вече е един много лош сигнал за развитие на икономиката на страната. Така че там очакваме незабавни действия. Днес ще входираме съответните писма към Министерството на туризма, социалната политика на икономиката, на вътрешните работи с конкретни предложения. И искрено се надявам, че те ще бъдат чути. Ще можем да ги разгледаме заедно. Единият вариант е намалено работно време на 6-дневна работна седмица. Другия вариант какъв? Аз ви казах, всичко това е свързано с икономическата активност в страната. Възможно ли да затварят вериги, да напускат България? С потенциалния ръст на брутния вътрешен продукт, с потенциалния ръст на доходите, с това ще има ли повече постъпления данъчни в бюджет или няма да има? Или те ще свият? Възможно ли да напускат вериги? На този етап не мисля. Чак толкова рязък. Но пак казвам, ситуацията на пазара на труда е изключително преценната. Тя не е преценната само за нас. Добре, тя е преценната. Моля ви, понеже сме на финала на нашия разговор, разбрахме, днес входирате писмата, всичко в контекста на електронните ваучери, проблема за веригите, оскъпяването на цялата тази електронна, целият този електронен процес, да го кажа така. Кажете ми за инвестициите, които трябва да направи бизнеса по отношение на еврозоната. Това, което си записах преди малко от разговора. Вие работите с IT системи, трябва да се преформатират цените в някакъв момент, но едва ли е толкова простичко, както аз го разказвам. Колко пари са необходими за целият този процес? Като ориентир, условно. Много ми е трудно да кажа, честно казвам. За да се представим колко е голяма тази инвестиция, това се чудим. Няколко десетки милиона, всъщност. Няколко десетки милиона. Така че това също са разходи, които ще бъдат поети изцяло от търговците, както е по принцип би следвало да бъде. Защо? Всеки, къде отиват тези пари? За какво? Какво трябва да се случи? Представете си цял един IT отдел, който е свързан с огромна компания, в това число майка, да кажем, в Германия, дъщерни дружества в България, търговски обекти. Всичко това са едни сложни IT системи, които трябва да се доработят. И те не са свързани само с това, разбира се, разходите. Те ще бъдат свързани с двойна каса, ако щете, защото в някакъв момент кешови оборот не трябва да мине и в лева и в евро. Да. Спрямо стойка на везни, с много неща и хардуерни, ако щете дори, които търговецът ще трябва да ги извел от Джоси да ги покрие, защото това е нещо, което му е привнесено като задължение, а отговорността пред него е огромна, защото огромната част от кешовите разплащания в икономиката в рамките на един месец ще минат през нас. Тази инвестиция ще се отрази ли на цената за крайния потребител от гледна точка на някакво увеличаване на цената не, на стоки? Не, категорично не, защото поемаме ангажимент, какъвто е и нормален. Ако няма обективни икономически обстоятелства, т.е. расте цената на петрола, на енергията, да, на работните заплати и така нататък, въвеждането на еврото няма да бъде по никакъв начин причина за увеличаване на цените в страната. Благодаря ви още веднъж за това гостуване, господин Вълканов. Изпращате днес писмата по отношение на електронните ваучери към властта. Ще наблюдаваме и ще държим връзка на пазара на труда, ме поправихте. Ще държим връзка и ще очакваме развръзката по отношение на този въпрос, защото очевидно той ви товари. А има едни пари, които не влизат в държавата. Вашата сметка беше за минимум 160 милиона лева. Казвате, че може би са повече от това число, което споделихте. И тепърва ще видим докъде ще докараме с влизането в еврозоната. Този втори конвергентен доклад. Първо трябва да го поискаме преди да го получим. Okay. Да видим кога ще го поиска властта у нас. Сигурен, че ще бъде положителен. На фона на тези избори, които се задават поредни такива. Дали няма да отидем на осми опит от седмия директно? Това тепърва ще видим, но го допускат като хипотеза и политическите наблюдатели. Новините сега, уважаеми зрители, продължаваме напред след тях с останалите ни теми и гости.